Благодаря, господин председател. Аз имам въпрос към господин Мавроникулас. С какво Република Кипър подпомага намирането на трайно решение на кипърския въпрос през последните години? Може ли да изберете конкретни инициативи, които да доведат до такова едно разрешение? И защо се противопоставяте на предложението на комисията за директни търговски контакти с Северен Кипър? Благодаря. Δεν είμαστε εμείς εναντίον του απευθείας εμπορίου. Έχει... Νες με προτιβ. Ναι. Юридическата комисия каза, че трябва да има такива контакти и ние сме за търговски контакти. На основата, разбира се, на една правилна юридическа база. Но не може да се признава, че едната част е окупирана. Не можем да признаем такова едно право на някаква окупирана страна. От Турция няма добра воля.